Здравейте! Днес сме на италианска вълна и ще ви покажа как бързо и лесно да си направите една страхотна домашна фокача. За целта ми е нужна купичка с вместимост литър или два, по-скоро литър, защото тестото за фокачата ще е от 300 грама брашно. Почвам с отмерването на продуктите. Забележете, Oval Fresh побира точно 1 кг брашно. Перфектен е. Отмервам 300 грама брашно. Така. Готово. Предварително съм затоплил и отмерил 150 мл прясно мляко, в което ще сложа една чайна лъжичка суха мая. Така. Като ще я разбъркам, така че да се разтвори в топлото мляко и да се активира. Към сместа с маята и прясното мляко ще добавя и около една чайна лъжичка захар. Също така и към тестото ще добавя една равна чайна лъжичка сол. Така. Изчакам няколко минутки маята да се активира. През това време ще разбъркам хубаво солта да се размеси с брашното и съм готов да започвам да меся. Така, ще меся с чисти ръце по тапър начин, който със сигурност ви е известен, как точно става. Така, маята е готова. Мога да я добавям към брашното. Една идея зехтин към сместа и започвам да замесвам. Помагам си с силиконовата шпатула, както знаете, за да съм сигурен, че съм оцелил точното съотношение и пропорцията между водата и между течността и брашното. Ако е нужно, ще добавя още малко течност или съответно брашно. Така, задължително след като затворите купата, трябва да разрушите, херметизирате и започваме месенето по тапър начин. Вижте го. Оставям го сега да тасва. И когато е готово, то се може да ми извика. Знаете как. Тестото вече е готово. Вижте само как е изпълнило купичката. Бяло е. И започвам да го обработвам. Ще използвам силиконовото фолио, за да изпека фокачата. Изключително ценен кухненски помощник, защото замества абсолютно всички видове кухненски хартия. Тихо и безшумно, за разлика от всички останали тави, които използваме в домакинството за печене. Освен това не отнема място. Ето така, по този начин събрано не отнема никакво място в вашия шкаф. Какво е важно? То е термоустойчиво до 220 градуса, т.е. вие може да печете на температура в обикновената фурна до 220 градуса, но преди да поставите вашето печиво, е нужно да го облеете с студена вода и след това сте готови за подвизи. Готово е, задено. Сега ще го сложа върху решетката на фурната. И така,
Започвам оформянето на фокачета. С помощта на силиконовата шпатула ще го разнеса по фолиото. И както ви казах, ще гарнирам фокачета с чери доматки. На шайби. Ще сложа и малко риган и босилек за аромат. И накрая, преди да завърша с печенето, ще поръся отгоре обилно с пармезан за завършване на финално на вкуса. Така, ще сложа няколко капки зехтин. Така. Ще си помогна с пръстите, за да разнеса по-успешно тестото, по-равномерно по фолиото. Е важно и с пръсти да го надупчите, да направите дупки по тестото, така че да не се надува прекалено много. Така. Наръся с малко прясна мащерка. Така. Ще наръся малко сушен риган. За още по-добър вкус. Така, и ще нарежа чери доматките на шайба и ще ги наредя отгоре. Ще включа фурната да се затопля през това време на 180 градуса 20-25 минути. Така. Не пестете доматите, те придават много хубав, приятен вкус на фокачета. Чакаме фурната да се топли и сме готови да я поставим за печене, да се изпече. След малко ще видите резултата. И докато се пече фокачета, аз ще приготвя една маслинена паста, за която предварително съм си подготвил обезкостени маслинки за финален завършик на готовата фокача. Става уникално вкусно. Маслинената паста ще приготвя с помощта на Supersonic Turbo. Става изключително бързо и много вкусно. Ще поставя маслинките, както казах, обезкостени маслинки в Supersonic Turbo. В допълнение вие може да сложите орехови ядки, придават страхотен вкус на маслинената паста. Също така чесън, скилитка чесън, става супер вкусно. Аз ще сложа 2 листенца босилек и една-две супени лъжици зехтин. Така. Затварям Supersonic Turbo и започвам да пасирам маслините. Моята маслинена паста е готова.
изглежда. Забележете, идеално равномерно, абсолютно добре накълцани. Чакаме фокачата да се изпече. След 20 минути, когато фокачата е готова, ще ви покажа финалния резултат. Моята фокача е готова. Искам да ви я покажа така отблизо, да я видите. Готова, изпечена. Сега ще ви покажа как лесно се отделя от фолиото. Ще изтегля фолиото под фокачата. Вижте, нищо за почистване. Ето го. Чисто. Едно изплакване е напълно достатъчно. Уникален кухненски помощник. Искам да ви покажа и фокачата отдолу колко добре е изпечена, точно както отгоре. Виждате ли? Абсолютно равномерен, златист загар, така както отгоре. Вуаля!